сега за малко ще прекъснем нашата концертна част, но по един много приятен повод. Може ли да заповядам господин Дамов? Да, нека господин Дамов се качи на сцената. Тук от днес към рожден ден, искам бурни овации за него! Казах на Сендо, аз целувам и момчета, когато заслужавам. Вие бяхте свидетели на нещо, което обяснява, че този клас тръгнал в 9-ти клас 30 ученика, завърши с 28. Като прибавим и Пламен, който ви показа какво е постигнал за тия две години, в които не беше във Враца, значи 29 човека влязоха не в изкуството, защото това са го направили, когато са направили избора да дойдат в нашето училище, но влязоха в сърцата на хората, които ги слушат. Аз им благодаря за удоволствието, че бяха мои ученици. Искам да поздравим с една песен и по-точно аз да поздравя. Give you all the love I
така, това е една малка изненада. Абсолютно никой в залата, нито от моите колеги отвън залата не знаят какво ще бъде следващата песен. Тя искам да е специален поздрав за всички вас, нашата публика, която толкова много ни обича и която ние толкова много я обичаме. Thank you.
Thank you.
учителят внезапно си отива. И става тъмен, глух, студен светът. Разбива се поезията бедна и музиката чезне в шепа прах. А той отново в паметта ми светещ, изогнат като струна, звънък лъч, преобразува хаоса в хармония, заставя и сълзата да звучи. И връща ме към младата ми същност, да бързам запахтян на урок, с трепет да изкачвам стръмни стълби и никога да не стигна върха. Неумолимо, вечно ученичество, да има при кого да и да с вяра, сред рухнали на пепел божества, кого да уважавам и да слушам, с благоговейно стихнала душа. Учителят прекрасен си отива, с дъха си дал последният урок. Озъртам се, изъзна в дисхармония и срива се светът в пропаста. Увисвайки в спомена се вкопчвам в един изтънчен, всепроникващ звук. Той няма да се скъса. Всичко рухва, ако учителят угасне в мен. Сега моля на сцената да излязат нашите преподаватели. Господин Томислав Аспарухов. Госпожа Ина Петкова. Господин Огнян Лобанов. Маргарита Малджанска. Госпожа Пламена Гейшковска. Госпожа Майя Липненска. Пламен Гергамов. Господин Данчо Стоянов. Господин Петър Карадин. Госпожа Росица Господинова. Господин Ивайло Гаврилов. Госпожа Наташа Георгиева. Госпожа Нели Тушникова. Маргарита Стоянова. Жарени Танасова. Господин Костадин Иванов. Госпожа Мариана Ангелова.
госпожа Маринела Дойчинова. Заместник директорът госпожа Искра Топалова. Госпожа Ботева. Нашият класен ръководител Илина Това. Директорът на нашето училище е господин Красимир Данов. Кирил и Методий озариха със светлината на българското слово нашата земя. Техният подвиг продължават по своему и до днес българските учители, част от които сте вие, нашите учители. Дълбок поклон пред високия вид професионализъм, човеколюбие, мъдрост и вяра в живота. Искрица от тази вяра обещаваме, че ще запазим в сърцата си през годините и ние, за да я предадем някога на своите деца. Днес, 17 май, с огромна любов и безкрайна признателност. Випуск 2005, профил музика, с класен ръководител Юлия Игнатова. С класен ръководител Цветана Паралюзова. И профил изобразително изкуство с класен ръководител Йорданка Василева. Дарява на любимото си училище и неговите учители и в лицето на неговия директор осветената икона на светите братия Кирил и Методий. На светлината в българската душа. Нека тази икона да закриле децата и учителите. Народното училище вдъхва надежда и радост, умножава творческите успехи и въжделения на младите хора, избрали божествения път към тайните на великите изкуства. Огромна благодарност отправяме и към художничката на иконата, госпожа Емилия Върбанова, за нейната съпричастност и отзивчивост към нашата инициатива. Бъдете благословени!